Едно кученце се ражда в село Хадзабее. Още преди да отвори очите си, съдбата му вече е предначертана. То няма да бъде домашен любимец. Няма да има каишка, нито комфортен дом. След няколко месеца това куче ще трябва да погледне в очите гладен леопард и да не избяга. Ще трябва да лае срещу 200 килограмов мъжки лъв и да запази позиция. Така е от повече от 50 хиляди години. Така последните ловци-събирачи в Африка отглеждат своите кучета. Ако сте страстни почитатели на дивите животни и на истинските документални филми, не излизайте от това видео. Гледайте до края, абонирайте се сега за канала и коментирайте откъде гледате. Танзания е дом на много народи, но нито един не е като Хадзабе. Това племе от приблизително 1200 души живее в близост до езерото Еяси, в регион, където саваната среща акациеви гори и скалистият терен създава дълбоки долини. Те не обработват земята, не отглеждат добитък, не са строили градове, нито са разработили писмени системи. И въпреки това са оцелели след всичко, което историята е хвърлила срещу тях. Империи са се раждали и са угасвали наоколо. Колонизатори са пристигали с огнестрелни оръжия. Модерният свят е настъпвал с пътища и технологии. Хадзабе са продължили да ловуват по същия начин, по който са го правили техните предци, когато първите хора са крачели из Африка. Помислете за тяхната ситуация. Събуждате се преди изгрев слънце. Няма хладилник с чакаща храна, няма магазин на ъгъла. Ако не ловувате днес, не ядете. Толкова е просто. А африканската савана не прощава грешки. Едно диво прасе може да разкъса корема ви с бивните си. Една змия може да отрови кръвта ви за секунди. Един леопард може да атакува без предупреждение от върха на някое дърво. Именно в тази среда Хадзабе трябва да намерят протеини, за да изхранят семействата си. И ето защо са развили съюз, който предизвиква общата логика за връзката между хора и кучета. Територията, заета от Хадзабе, обхваща приблизително 4000 квадратни километра. За да добиете представа, това се равнява на повече от 2 пъти размера на град Сао Пауло. В тази необятност от савана, скали и сухи гори, племето се разделя на малки групи от 20 до 30 души, които се движат постоянно, следвайки наличието на дивеч и вода. Всяка група поддържа между 5 и 8 възрастни кучета, обучени за лов, в допълнение към кученца на различни етапи на развитие. Кучетата на Хадзабе не принадлежат към нито една порода, призната от международните киноложки асоциации. Те са животни с среден размер, обикновенно тежащи между 15 и 25 кг, с къса козина, която варира от жълта до тъмнокафява. Ушите им са изправени, винаги на щрек. Телата им са слаби, почти скелетни за западните очи, свикнали с добре хранени кучета. Но този външен вид заблуждава. Под тази опъната кожа съществува плътна мускулатура, изградена от поколения на безпощаден естествен подбор. Генетично тези животни произхождат от древни африкански линии, които никога не са били кръстосвани с европейски или азиатски породи. Скорошни изследвания на кучешка ДНК идентифицираха, че кучетата на Хадзабе запазват генетични характеристики, които са изчезнали в практически всички останали кучешки популации по света. Те са живи фосили, представители на епоха, в която връзката между хора и кучета тепърва е започвала да се формира. Когато кучка от племето роди, кученцата веднага се изправят пред първия си тест за оцеляване. Няма инкубатор, няма дежурен ветеринарен лекар. Майката се грижи за котилото на земята в саваната, изложена на жегата през деня, която може да надхвърли 40 градуса, и на студа през нощта, който често пада под 10 градуса. От 6 или 7 кученца, които се раждат средно, само 3 или 4 достигат зряла възраст. Най-слабите просто не издържат. Изглежда жестоко за модерната чувствителност, но Хадзабе разбират нещо фундаментално. Куче, което не оцелее през първите месеци, никога не би оцеляло при среща с леопард.
От третата седмица от живота им, когато кученцата започват да виждат и да ходят, племето започва процес на внимателно наблюдение. Най-опитните ловци посещават котилото ежедневно, обикновенно на разсъмване и поздрач. Наблюдават кои кученца се хранят първи, кои се борят за място с братята си, кои реагират на внезапни шумови сигнали, кои демонстрират любопитство вместо страх, когато се приближи човек. Тези наглед прости наблюдения носят десетилетия натрупана мъдрост. Хадзабе знаят точно какво да търсят. Кученце, което се отдръпва, когато чуе силен шум, вероятно ще избяга, когато лъв изръмжи. Това животно може да бъде полезно за други функции, може би като компания за деца или възрастни хора, но никога няма да бъде ловно куче. От друга страна, кученцето, което вдига уши, накланя глава и тръгва по посока на звука, демонстрира необходимия темперамент. Любопитството надделява над страха. Проучването надделява над бягството. Това са чертите, които Хадзабе търсят още от първия месец от живота. Как е възможно да се предвиди поведението на възрастно куче чрез наблюдение на кученце на няколко седмици? Отговорът се крие в опита, натрупан от стотици поколения. Хадзабе не притежават писмени записи, но носят в колективната си памет поведенчески модели, които са били тествани и потвърдени в продължение на хиляди години. Когато някой старейшина каже, че определено кученце ще бъде добър ловец, тази прогноза не идва случайно. Тя идва от идентични наблюдения, направени от неговия баща, неговия дядо, неговия прадядо, в една непрекъсната верига, която датира от преисторията. Старейшините на племето, мъже и жени, които вече са видели повече от 60 дъждовни сезона, са пазителите на това знание. Те помнят конкретни кучета, живели преди 40 години. Помнят характеристиките на родителите и бабите и дядовците на онова кученце, което се оценява в момента. Тази кучешка генеалогична памет позволява изненадващо точни прогнози за потенциала на всяко животно. Съществува процес, който Хадзабе наричат четене на кученцето. Опитен старейшина държи младото животно в ръцете си, наблюдава очите му, усеща напрежението в мускулите му, анализира как реагира на човешкото докосване. Този преглед трае само няколко минути, но кондензира десетилетия наблюдения в една бърза диагноза. Тогава старейшината обявява заключенията си пред групата. Този ще бъде лидер на глутницата, онзи ще бъде изключителен следотърсач, другият ще служи най-добре като пазач на лагера. Колко често тези прогнози са правилни? Самите Хадзабе изчисляват, че познават в приблизително 8 от всеки 10 случая. Впечатляващ процент на успех, когато се има предвид, че те предвиждат поведения, които ще се проявят напълно едва след повече от година. Към втория месец избраните кученца започват да придружават ловците в кратки експедиции. Те все още не участват в лова. Твърде млади са, твърде неопитни, твърде малки, но вървят заедно с групата, попивайки информация чрез всичките си сетива. Усещат миризмата на плячката, чуват командите, които хората дават на възрастните кучета, наблюдават как се позиционират по-старите животни, как реагират на различни ситуации, как общуват помежду си чрез специфичен лай. Кратките експедиции продължават между 3 и 4 часа. Кученцата изминават приблизително 8 километра, достатъчно, за да развият физическа издръжливост, без да се изтощават напълно. Ловците обръщат специално внимание на поведението на младите по време на тези излизания. Някои кученца демонстрират прекомерен ентусиазъм, тичайки пред групата и плашейки потенциалната плячка. Други изостават, неспособни да поддържат темпото. Най-добрите кандидати поддържат позиция в средата на групата, внимателни, но контролирани. Тази фаза на наблюдение продължава приблизително 4 месеца. През този период
Кученцето не получава никакво формално обучение в западния смисъл на думата. Няма награда с лакомства, няма физическо наказание. Това, което съществува, е пълно потапяне в ловната култура. Кученцето яде това, което яде племето. Спи там, където спи племето. Събужда се, когато племето се събужда. Тази пълна интеграция създава връзка, която отива далеч отвъд отношението между собственик и домашен любимец. Кучето става член на племето. Помислете за разликата с модерните методи на дресировка. На Запад кучетата се обучават в сесии от 15 до 30 минути, няколко пъти седмично. Получават специфични команди, изпълняват задачи, получават награди. Процесът е ефективен за създаване на послушни животни, които сядат, лягат и дават лапа. Но той би бил напълно безполезен за създаването на куче, способно да се изправи срещу хищник, който може да го убие с един удар на лапата. Хадзабе са разбрали преди хилядолетия, че смелостта не се учи в тренировъчни сесии. Смелостта се изгражда чрез постепенно излагане на опасност, чрез развитие на абсолютна увереност в групата, чрез системно елиминиране на страха чрез познатост. Куче, което е израснало, слушайки рева на лъвове в далечината, не изпада в паника, когато чуе този звук отблизо. Куче, което е видяло възрастни ловци да се завръщат победоносно от срещи с хищници, вярва, че победата е възможна. Между 6-я и 8-я месец от живота младите кучета участват в първия си истински лов. Обикновено първоначалната цел са по-малки плячки, дик-дик, които са миниатюрни антилопи, тежащи само 5 кг и високи около 40 см, или бодливи прасета, чието бодли до 30 см представляват значителна, но не смъртоносна опасност. Тези ловове служат за практическо обучение. Кучето се учи да следва следи, да работи в координация с други животни, да реагира на сигналите на хората, да атакува в правилния момент и да се оттегля, когато е необходимо. Бодливите прасета са особено важни в обучението, защото преподават решаващ урок. Настъплението не винаги е най-добрата стратегия. Куче, което атакува бодливо прасе челно, ще получи бодли в муцуната. Болката е интензивна и запомняща се. След този опит, животното се научава да заобикаля, да търси по-безопасни ъгли за атака, да уважава естествената защита. Този урок ще се приложи пряко, когато кучето се изправи срещу по-големи хищници. Първите ловове рядко са успешни. Младото куче прави грешки. Настъпва твърде рано, плашейки плячката, или се поколебава в решаващия момент, позволявайки на животното да избяга. Хадзабе не наказват тези грешки, просто продължават да ловуват ден след ден, позволявайки на опита да си свърши работата. Куче, което се проваля 20 пъти, научава повече от куче, което никога не е имало шанса да се провали. Около първата година от живота кучетата, които са оцелели в този интензивен процес, са готови да се изправят срещу по-голяма плячка. Диви свине, които могат да тежат до 100 кг и притежават остри бивни от над 15 см, способни да причинят сериозни наранявания. Бабуини, които живеят в групи до 80 индивида и атакуват координирано, когато са застрашени. Хиени, които се конкурират за едни и същи хранителни ресурси и не се колебаят да убиват кучета, които срещнат сами. Всяка среща с тези видове добавя слой опит. Кучето научава, че дивите свине атакуват по права линия и могат да бъдат избегнати със странични движения. Научава, че бабуините са най-опасни, когато са притиснати въгъла и че поддържането на дистанция е от съществено значение. Научава, че хиените са страхливи, когато се изправят срещу групи, и агресивни, когато усетят числено предимство. Това практическо знание, невъзможно да бъде предадено чрез конвенционално обучение, се натрупва, докато животното не бъде готово за финалния тест. Периодът между първата и втората година от живота е критичен. Тогава настъпват повечето кучешки смъртни случаи.
Младите кучета, твърде уверени след първоначалните успехи, правят фатални грешки. Някои подценяват скоростта на леопарда, други се приближават твърде много до ранена хиена. Всяка загуба се усеща от племето, но също така служи като напомняне за оцелелите кучета. Те виждат как другарите им падат, учат се от тези смърти. Леопардите се считат от Хадзабе за най-опасните хищници в региона. Това може да изненада онези, които си представят, че лъвовете, по-големи и по-известни, биха представлявали най-голямата заплаха. Но ловците от племето знаят това, което статистиката не показва. Леопардите са тихи, леопардите са търпеливи. Леопардите атакуват отгоре, падайки върху жертвите си, преди да е възможна каквато и да е реакция. Възрастен мъжки леопард тежи средно 60 кг. Изглежда малко в сравнение с 200 кг на лъв или 400 кг на бивол. Но тези 60 кг са съставени почти изцяло от мускули. Челюстта на леопард може да упражни натиск от приблизително 300 кг на квадратен сантиметър, достатъчно за да смаже черепа на възрастен бабуин. Ногтите му, извити и остри като занаятчийски ножове, могат да разкъсат плътта на бивол, а скоростта му е просто плашеща. Леопард може да ускори от 0 до 60 км в час за по-малко от 3 секунди. Това е по-бързо от повечето спортни автомобили. Как едно 20-килограмово куче може да се изправи срещу такъв хищник? Отговорът се крие в стратегията, разработена от Хадзабе в продължение на безброй поколения. Кучетата никога не се изправят срещу леопарди сами. Те работят в групи от 3 до 5 животни, координирайки движенията си по начин, който би впечатлил всеки военен инструктор. Докато едно куче привлича вниманието на леопарда отпред, други се позиционират отстрани и отзад. Хищникът, свикнал да бъде ловецът, изведнъж се оказва обкръжен и объркан. Целта не е да се убие леопардът. Кучетата, дори в група, трудно биха могли да повалят котка с такъв капацитет. Целта е да го обездвижат, дезориентират, изтощят. Кучетата лаят непрестанно, в ритъм, който увеличава психологическия натиск върху хищника. Настъпват и се оттеглят на вълни, принуждавайки леопарда да се върти постоянно, за да следи множеството заплахи. Всеки път, когато котката се опита да избяга, тя среща друго куче, блокиращо пътя и този смъртоносен танц може да продължи 15, 20, дори 30 минути. Леопардът, въпреки превъзхождащата си сила, започва да се уморява. Атаките му стават по-бавни, по-малко прецизни. Именно в този момент на сцената излизат ловците хора, въоръжени с лъкове и стрели, отровени с сок от адениум, африканско растение, чиято отрова парализира нервната система за приблизително 20 минути. Хадзабе се възползват от разсейването, причинено от кучетата, за да стрелят от близко разстояние. Оценете нивото на доверие, необходимо за функционирането на тази система. Ловците хора зависят изцяло от кучетата, за да държат леопарда заед. Една секунда кучешко колебание може да означава фатална атака срещу най-близкия човек. Кучетата, от своя страна, вярват, че хората ще се появят в точния момент, за да завършат лова. Това взаимно доверие не се изгражда за седмици или месеци. То се изгражда в продължение на цял живот на съжителство. Лъвовете представляват различно предизвикателство. Те са по-големи, по-силни, но и по-предвидими. Лъвовете не правят засади от върховете на дърветата. Лъвовете ловуват на открито, обикновено в групи. И лъвовете, за разлика от самотните леопарди, могат да бъдат сплашени, когато разберат, че потенциалната плячка оказва организирана съпротива. Възрастен мъжки лъв може да тежи между 180 и 230 кг. Гривата му, която изглежда само декоративна, всъщност предпазва врата от ухапвания по време на териториални битки.
Ногтите му са дълги, около 8 см и могат да разкъсат плътта на възрастна зебра. Ревът му може да бъде чут на повече от 8 км разстояние. Това е животно, създадено да доминира. Когато кучетата Хадзабе срещнат лъв, стратегията се променя напълно. Вместо да обкръжават и обездвижват, целта е да се вдигне достатъчно шум, за да се убеди котката, че атаката не си струва риска. Кучетата образуват линия и настъпват, лаейки в унисон, създавайки звукова стена, която ечи из саваната. Този шум привлича други членове на племето, които се присъединяват, носейки двуметрови копия, лъкове с отровни стрели и запалени факели. Обърнете внимание на психологията зад тази тактика. Лъвовете са хищници на засадата. Те предпочитат разсеяна, изолирана, уязвима плячка. Когато срещнат организирана група, която ясно е засякла присъствието им и не показва страх, уравнението риск-възнаграждение се променя драстично. Лъвът може да спечели битката, но вероятно ще излезе ранен. Нараняванията означават трудност при ловуването през следващите дни. Трудността при ловуването означава глад. Гладът означава смърт. Хадзабе не ловуват лъвове често. Няма слава в убиването на животно, което не служи за храна и чиято кожа има малка практическа полза за племето. Но когато един лъв се превърне в постоянна заплаха, атакувайки многократно ловните зони или демонстрирайки хищническо поведение спрямо хората, племето организира експедиция за отстраняване. В тези случаи кучетата играят решаваща роля в локализирането и първоначалния сблъсък. Комуникацията между хора и кучета по време на тези операции е изненадващо сложна. Хадзабе са разработили система от свирене и цъкане с език, която предава специфични команди. Кратко и остро свирене означава незабавно спиране. Две последователни свирки означават настъпление с предпазливост. Цъкане, последвано от свирене, означава оттегляне на безопасна позиция. Три бързи свирки показват изключителна опасност и заповед за разпръскване. Кучетата реагират на тези команди мигновенно, дори в ситуации на изключителен стрес. Тази комуникационна система е отнела поколения, за да бъде усъвършенствана. Хадзабе са тествали различни звуци, различни последователности, докато открият комбинации, които кучетата могат да различат ясно, дори с сърце, препускащо от сблъсъка. Резултатът е функционален език между видовете, разработен без никакво формално познание по лингвистика или поведение на животните. Но може би най-впечатляващият аспект на комуникацията Хадзабе-куче не включва човешки звуци. Ловците са се научили да интерпретират различните видове лай на своите кучета с забележителна точност. Дълбок и разреден лай показва голяма плячка в далечината, вероятно на повече от 200 метра. Остър и бърз лай означава непосредствена опасност, обикновено хищник на по-малко от 50 метра. Специфична последователност от 3 лая, последвани от тишина, означава, че плячката е притисната и хората могат да се приближат безопасно. Как Хадзабе учат кучетата си да произвеждат този специфичен лай? Отговорът е, че не ги учат. Кучетата развиват тази комуникационна система по естествен път в продължение на поколения, чрез подбор на животните, които най-добре са общували с хората. Онези, чийто лай е бил разбран, са имали повече успех в лововете. Повече успех е означавал повече храна. Повече храна е означавала по-голяма вероятност за размножаване. В продължение на хиляди години този процес е създал кучешки език, адаптиран специално за комуникация с Хадзабе. Обучението за изправяне срещу хищници включва и изграждане на необикновена физическа издръжливост. Кучетата на племето изминават средно 30 до 40 км на ден по време на ловни експедиции. Тичат по неравен терен под жарко слънце, което може да надхвърли 45 градуса по обяд, често с малко налична вода. Телата им са се адаптирали към тези условия по начин, който би изненадал западните ветеринари.
Метаболизмът на тези животни е значително по-ефективен от този на домашните кучета, което им позволява да поддържат интензивна дейност с по-малко ресурси. Диетата на кучетата хадзабе също се различава радикално от модерното кучешко хранене. Не съществува преработена храна, няма фиксирани часове за хранене. Кучетата ядат това, което остава от лововете – кости, богати на костен мозък, хранителни вътрешности, парчета месо, които хората не са консумирали. Те прекарват 2 или 3 дни без храна, когато ловът не е успешен. Тази нередовна диета, която би изглеждала неадекватна за съвременните стандарти за отглеждане на животни, всъщност репликира хранителните условия, които са оформили еволюцията на дивите каниди в продължение на милиони години. Кученцата, които оцеляват след пълното обучение и достигат зряла възраст като функционални ловци, представляват по-малко от 40% от първоначалното котило. Това е степен на оцеляване, която би ужасила търговските развъдчици. Но хадзабе не търсят количество, те търсят абсолютно качество. Едно единствено изключително куче струва повече за племето от 10 посредствени кучета. А какво става с кучетата, които се провалят? Онези, които демонстрират прекомерен страх, които не реагират на команди, които отказват да се изправят срещу голяма плячка? Хадзабе не ги изхвърлят. Тези животни намират други функции в общността. Някои стават пазители на лагера, предупреждавайки за приближаването на непознати или хищници през нощта. Други придружават жените и децата по време на събирачески дейности, предлагайки защита срещу отровни змии като черната мамба и по-малки животни, които биха могли да атакуват. Това разпределение на функциите въз основа на темперамента демонстрира сложно разбиране на кучешката психология. Хадзабе признават, че не всяко куче е родено да се бори с леопарди, точно както не всеки човек е роден да ловува. Силата на племето не е в принуждаването на индивидите да заемат неподходящи роли, а в намирането на правилното място за всеки член, кучешки или човешки. Белезите разказват истории. Куче ветеран от лова при хадзабе обикновенно носи следи от множество срещи с хищници, дръскотини от ногти на леопард по муцуната, следи от ухапване от хиена по задните крака, разкъсани уши от сблъсъци с бабуини. Тези белези не се разглеждат като дефекти, те са медали за чест, видими свидетелства за смелост и оцеляване. Ловците хора се отнасят към кучетата ветерани със специално уважение. Тези животни получават най-добрите порции месо след успешни ловове. Позволено им е да спят най-близо до огньовете през студените нощи. Получават вода първи, когато групата намери източник. И когато възрастта най-накрая си каже думата, когато краката вече не тичат толкова бързо и рефлексите вече не реагират толкова пъргаво, старите кучета биват обгрижвани от общността до последните им дни. Продължителността на живота на куче хадзабе, което оцелява след първоначалното обучение, е приблизително 8 до 10 години. Изглежда малко, но помислете за условията. Тези животни редовно се изправят пред хищници, изминават десетки километри ежедневно, ядат нередовно, не получават ваксини или ветеринарно лечение. Всяка изживяна година е победа срещу впечатляващи шансове. През нощта кучетата поемат различна, но еднакво жизнено важна функция. Докато племето спи около огньовете, които държат хищниците на разстояние, кучетата остават на щрек по краищата на лагера. Ушите им улавят звуци, които хората не могат да възприемат. Носовете им засичат миризми на животни на стотици метри разстояние. Когато хищник се приближи твърде много, кучетата започват да лаят в унисон, събуждайки ловците, които веднага грабват оръжията си. Тази нощна бдителност е спасила безброй животи в историята на хадзабе. Устните предания разказват за леопарди, които са се опитали да нападнат спящи деца и са били пресрещнати от будни кучета.
Разказват за хиени, които са обкръжавали лагери по време на бури и са били прогонени от координирания шум на глутницата. Кучетата не спят дълбоко като домашните животни. Те дремят на смени, като винаги някои членове на глутницата са напълно будни. Смъртта на опитно ловно куче се преживява истински от племето. Не съществуват сложни погребални ритуали, но съществува реален траур. Ловците, най-близки до това животно, прекарват няколко дни в съзерцателно мълчание. Истории за подвизите на мъртвото куче се разказват през следващите нощи около огъня. Хадзабе признават, че са загубили не само полезно животно, но и спътник, който е рискувал живота си безброй пъти редом с ловците хора. Какво знаят Хадзабе за кучетата, което модерният свят е забравил? Знаят, че лоялността не се купува с лакомства, а се изгражда чрез споделен опит. Знаят, че смелостта не е липса на страх, а способност да функционираш въпреки него. Знаят, че връзката между хора и кучета не трябва да бъде иерархична, при която единият доминира над другия, а може да бъде истинско партньорство между различни видове, обединени от взаимна нужда. Днес, докато модерният свят дебатира методите на дресировка и хуманното отношение към животните, Хадзабе продължават да правят това, което винаги са правили. Техните кучета не познават индустриални лакомства, нито гумени играчки. Те познават миризмата на опасност, познават рева, който кара земята да трепери, и въпреки това те остават. Това, на което това племе ни учи, не е в наръчниците за обучение. То е в отношенията, изградени от абсолютна необходимост, от доверието, което се ражда, когато два вида зависят един от друг, за да оцелеят още един ден. Хадзабе не отглеждат смели кучета. Те разкриват смелостта, която вече съществува във всяко животно, чакаща да бъде събудена. Може би тайната не е в метода. Може би е в целта. Когато едно куче знае защо трябва да се бори, то